Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Гюркан Реджебов пита дали Мерцедес АМГ през следващата година ще сменят цвета на автомобилите си, дали ще запазят черния цвят, който имат заради Льюис Хамилтън до момента, или ще се върнат към сребърните стрели. В крайна сметка, доколкото ми е известно, от следващата година Мерцедес наистина ще се върне към сребърния цвят. Цялата кампания и съвместна работа с Льюис по подпомагането на, общо казано, на различни по цвят на кожата хора да участват в моторния спорт ще продължи. Ще бъде много активен самия Льюис в някои други кампании, но автомобилите, поне според информацията, пак казвам, която има до момента, ще се върнат към оригиналното си оцветяване. Да, ще има някои, разбира се, съвсем различни решения по отношение на поставянето на спонсорите, логата, всичко ще бъде малко по-различно заради формата на автомобилите, но цвета би трябвало отново да бъде легендарната сребърна боя, която се поставя върху техните автомобили. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.